Ще снимаме... Чуваме ли се, Боби? Да. Добре, страхотно. Разбира се, сега ще гледаме Бройл Старс с Дали и моята приятелка, където е вече я... Дали Кукута? Това знаете. Дали Кукута. Имаме гости от канала, да, такова, новия ми гост е Ивето. Здравейте! Тя ще участва понякога в видеото на Боби. Да. Айде, Боби, да започваме. Аре! Я съм Айде. Аз някои съвети за Бройл Старс, защото не можем да сме трима. В момента тя... Е, Боби, аз съм си наперник. Тоест не съм наперник, ама съм с нас. А той се превръща, като му падна батерията и сега се зарежда. И говорим на слушалки. Да, слушалки. Сега. Айде, почваме. Ще те застрелят, Не, Боби, нямаш интернет. Ужас, чакай. Не, не го трогам на нас. Абе, да си взема Кобито, бе. Какво Кобито гони? Коби, бе, Пауър Деликос, който да е. Пауърче. Ама не ми пука. Давай, Боби! И тук ще тях да убия. Оле, ще убия, бери! Тя се хилва! Тя се хилва! Ще бъдеш мъртъв! Чакай, ще убия Дарио! Ще убия Дарио! Боби, ще умреш! Тихо! Добре. Така ни разсейваш! Да, стига! Добре, да ли съм на теб, пак ме разсейваш. Оле, ма не, минус 4 купи, ужас! О, при мен е минус 5. По-гадно е. Аз съм 19-ти ранг. Е, а моя е 16-ти. Няма ли игра, сами ще игра с Бо. Абе не, Боби е слаб. Абе ще игра с Ско. Аз съм най-малко играния в ролер. Да, играй с друг, аз съм в код. Добре, да, ще игра с друг. Да, играй с друг. Да, защото аз съм виждала тук има конски мухи. Браубал? Е, гати конските мухи, бе. Бро, бо, или искаш? Аре, бро, бо сме. На бро, бо сме. Аз съм виждала теб, дали, и наистина имаш много герои, браво. Ама жалко, че нямаш легендарки. Е, нямам. Той аз нямам легендарки. Е, сега ще ми... Е, сега 54% ще ме убият. Давай, дали. И 56% ще вкарам. Не, не вкара. Не, бу! Прибу е. Чакай да го бия. Да, му! Аз ще съм вратар. Е, убиваме. Боби, бъди вратар. Що да бъдажва? Винаги го правят вратар, когато играем двамата. Аз винаги съм много слаб на вратар. Аз съм се пробвал да правя да бъда вратар. Чакай, вранка, така, аз по вранка Бу е замръзнат. Чакай ти за топката. Или не знам. Стрелям и не вкарвам. Бъди я припусна. Аз ще взема топката. О, не, бу. Не мога, не го премина. О, може би ще сме равенство. И 0 на 0 и после ще стане овертайм 6. Извинете, че връзката е такава и говоря така, но просто нали сме в различни къщи. Да, и не сме много един... далече. Не сме толкова далече, но просто не сме един добър. Аз трябваше да вечерям и... Точно. Това не можах да сме заедно. Да, бе, за това клипчено в следващото със сигурно ще сме. Хубаво, да. Чуваме справ тук в нашия отбор. И отдирекно да, биваме Бу. И не аз по Бу, да, убихме Бу вече. Да, браво, Боби. Е, убивай, не бе, аз много съм тъпчета да взех топката. Ама, това справо ме запуши, сега не мога да излезна. То бе справо твой отбор, бе. Верно. Какво ти говориш? Само да кажа, абонирайте се за канала на Боби и Дали и ударете на хубаво лайче. Моя канал ще казва Лан Виктор, защото е навратно. Да, и на това и него последвайте. Аз там качвам гейминг, т.е. аз съм вратно. Да. И някой ни гледа. Ело. Да, някой ни гледа както правим. И твой приятел или мой. Боби, кой е това скрите удивителни в клуба? Да. Скрите удивителни е един мой приятел, който се краси. Той му занимава някой. Ще познаме и ние винаги си кепим. За малко да вкарат автобол. И ние сме си едни от най-добрите приятели човек. Не, не, още 18 секунди. Завършите наравно. Не, най ще ми вкара гол. А, не вкара. Слава Богу. Слава на Бога. И хубаво, че играеш с Франк. Да, защото той е много добър на Brawl Stars, все пак. Да, ма да, той ги замръзва и това беше добре. Защото ще се добия с Скар. Златен гол! Айде бе! Ей, за малко ще я закарам! Е, опри да не уби! Тъпото Нани! Заради тъпото Нани видя! Нани е много посаден! Да, видях от Боби на телефона, но по-скоро... По-скоро аз имам камера към... По-скоро... Не! Много съм тъп! Аз сега гледам от Боби на телефона и става супер лудница! Не. Какво ще наве? Последно, че скандалът. Мачо, 0 купи.
значи никой не печели, буквално нова купи. Трябва да беше на 35 година. Значи, че можеш да си смениш името. Да, знам, ама не, ама не ми дава. Да, наистина. И на мен не ми дава въпрос. Да. Има нещо много, има нещо. Стефи се добави, кой се съгласи да го поканя? Аз съм аз. Аз ще го кикна. Що? Бе, не искам. Не искам да участвам той в играта ми. О, добре, айде ще играе. Уф. От мен да мине. Айде. Така. Аз съм главната, тук... Е, сега ти не си главната, никой не е главния. Ама, хора, ама ти беше едно кръс. Аз за малко ще съм афака, защото баба ме пусна да отида при Боби. Да, за малко ще е афака. Остана. Да, и сега чакаме дали ти да дойде. Дали Коко, къде си? Тя е на път. На пътува сега. Да. Чак, всеки момент ще дойде. О, не, тик! Тик! Морето беше точно на линията, да, човек! Но сега не е така, защото Стефката... Ама не е... Друг път ще видите и вие как играете. Да мога да свършиме пак на равенство. Помните ли миналата игра? О, да. Беше ужасна. Как не получите? Не са да се случи. Ама и двата отбора бяха добри. Случил би се за втори път. За втори път ми се случи. Преди ми се случи. И на мен ми се е случило. Не, гол си ми вкара. Не! Не, имате шанс! Имаме шанс, господин. Искам да късичка сега да дойде. Аз ще... Парализирах. Вазири ме уби! Не, той е стих моби. Стих моби, бе. Стих моби ли? Не, Не, кукуч. Вие сте победители, само победители. Сам, да. Не! Ей, казах! Дали! Не си удрей телефона! Дали! Нема да се щупи. Казвам. Да се е щупил, още малко ще го удара. Дей! Аре, бе, долу е шумно! Добре, виж. Аре, 7 минути клип! Това ли ще бъде за днешния епизод, Боби? Не, ще правим още две игри, искате ли така? Да, и очаквайте още клипчета на Бръстерс Мени Боби. Да, не и да бъде. Се надяваме, че... Той ни кикна! Защо? Не го добавя. Няма как, то ма излезна от играта. На мен не ми пишеше, че сте в чу играта. Да, не ми пише. Много жалко. Дойдех от... Тоест, баба ми даде да дойда, нали, като се на вечеря, аз дойдох като се на вечеря веднага. По време на вечеря играеше. За малко да падна. Малико. Да. Аз съм се пребил, хора. Хора, пребил съм се и тотално. В следващото видео ще ви покажа как съм се размазал. Леле. Боби, знаеш ли какво? Боби, какво? Искам да ти предложа нещо. Еди, съвети ли? Точно пред феновете, мисля, що ми излезе много... Щото е изненада и... Трябва да... Не се казва много сега. Мога да спрямам пауза. Кой е това? GK Майк! Боби, след това видео... Да си след просто 100 човек! Да ти кажа какво да направим за новия апдейт. Да, точно. Ще кажем след видеото, защото искаме да бъде изненада няколко дни след като излезе новия апдейт. Не, убихме. Беше за малко. Ако нямаше никой, щеше да е перфектно, защото щеше да вкарам гол и да се разгиме. Обаче то... Та, Джаки е ужасно човек. Аз мразя Джаки. Аз мразя Джаки. Тя е много слаба. Аз го искам Дариел. Дариел? Да. Аз го имам. Аз го нямам. Аз героите, които трябва да печеля кръмкре и печеля в началото. Тези, които трябва да печеля в началото. Или няма Бо. Аз го имам. И тя няма... Тя не е 3000 купи. Да. Трябват ми само 200 няколко купи. И знам, че не мога да играя всеки ден. По-малко от 100 купи ще ти трябва да... Не, 24 купи някъде. Ще
сериозно? Да, така. Тя е 2900 и нещо беше. Да, защото не ми е точно на моя телефон. Да. Brawl Stars и не винаги ми позволява да играя. Да. Аз това си е моят телефон и си играя с кеф. Маре, 10 минути видео! Няма да съм ме набрал, набрал бал после на Doom Showdown да. В следващото видео. Да, където развизваме нещата още повече. Ще играме само на Showdown. Аз съм на път Showdown. Дома. Те ни размазаха. Айде, е, това не е късметлийско видео. Като първо видео на Brawl Stars не ни беше много късметлийско. Абе, ще играме на Gen Grab, искаш ли? Следващото видео. И да. На Showdown. Да. Дай, ready. Аре, на ready съм. Готово, почваме да играем на Showdown. След тази игра, приключваме видеото. Да, последна игра. И втора част. Да, последна игра. Да. Да, така. Боби, само да те попитам, ти утре тук ли си? Утре, дали съм тук, утре съм си тук, обаче... А след маната ли? Да. Да, на жалост, Боби, ако ходина. Ако се чудите защо пристигнах толкова бързо, защото буквално аз тичах много бързо. Да, тичах. Ай, дойдох с колело, нали? Да. Да, колелото е там. А, да. Да, имаш много хубаво колело, да не ти е много. Не, това ми е от 2 години. О, да. Да не си го измила. Не! 11 минути грип! 11 минути грип! Не му повярвам, 11 минути грип! Ама много добре си го запазила. Да. Аз постоянно минавам през лопса. Отзад червеното фенерче ми е много там. Да. Скоро ще го... Аз преди има колко! Ще убия колко! Няма да спеш. Да, няма да спея. Емс не уби. Пукащата се емс не уби. О, голяма пукла. Да, нали. Ето! Същото е МС уби, дали! Минус 3. Не уби тази МС, една друга МС ме уби. А, добре. Айде, това е края на видеото. Ако ви е харесало, дайте по един мощен лайк, абонирайте се на канал с камбанката, ако все още не сте. И айде от мен, чао, бай-бай, до!